Добър вечер на всички. Поздрави от мен, Никола Атанасов, и от моите студентки Весела Нешкова и Стефания Евгениева, както и от колежките Ирена Гаделева, музикален редактор, и София Лъкова и Саша Божилова, звукорежисьори. Тази нощ ще ни бъде гост поета, писателя, драматурга Недялко Йорданов. Телефоните за връзка с студиото с номерата 963-1565 и 93-36-743. В скайп може да ни откриете на Нощен хоризонт, а Нощен хоризонт може да откриете и във Фейсбук. Очаквам ви навсякъде. Но преди да потеглим в един дълъг и, надявам се, приятен и емоционален разговор с Недялко Йорданов, нека да започнем и с музика. Интересните акценти от днешните ежедневници ще ви представим заедно с Весела Нешкова. Български ученици чистят космоса от буклук. Варненските математици ще извличат злато и платина от астероиди. За тази новина ни информира вестник Стандарт. Преминаваме към вестник Водата в някои столични квартали. Само ще ги изредя, а подробности очаквайте след новините в 2. Засегнатите квартали в столицата ще бъдат ЖК Геомилев, село Владая, квартал Суходол, квартал Горубляне, квартал Кумарица. Вестник Преса ни информира, че връщаме пластмасовите бутилки в магазина. С 80 000 тона по-малко буклук ще се кара на сметищата. Едно от водещите заглавия в днешния брой на вестник Сега гласи: за 10 години хората плащат 3 пъти повече от джоба си за лечение. Със всяка изминала година българите плащат все повече за здравни дейности, дори да са редовно осигурени. Любопитна информация откривам от 9-та страница на вестник Новинар. Бракът помага на сърцето. Добрата булка ни прави дълголетници. 11-та страница на Труд е посветена на една актуална тема и по-скоро е едно социологическо изследване, според което през 2018 година
ще бъдат 194 000 на брой продавачите, но учителите ще бъдат само 90 000. Около 270 000 работни места ще се създадат до 5 години. Повечето ще са завършили поне гимназия. И ще завърша с една обезпокоителна новина от вестник 24 часа. Разрушителен трус ще помете Калифорния. Специалисти от геоложката служба на САЩ са призовали жителите на Южна Калифорния да се подготвят за разрушително земетресение и оцеляване в екстремни условия. Придаде Етар Тас. Това бяха рецептите от нашите ежедневници. Подробности очаквайте след новините в 2. А сега да кажем добре дошъл на Недялко Йорданов. Недялко, здравей. Благодаря за поканата, Ники. Да, малко по-близо до микрофона. Радвам се, че прия тази покана. Явно ти си нощна птица по някакъв начин и поне си нощна птица тогава, когато те каня в нощен хоризонт. Но сега поводът е повече от сериозен. Да. Нека да информираме и онези от слушателите, които все още не са научили радостната новина, че на 3 април, това е други ден, да, точно така, други ден, от 19 часа в зала 1 на НДК ти ще имаш авторски спектакъл рецитал. Сцената е моя дом. Да, точно така. С много участници. Поводът за такъв авторски спектакъл, те всичките ти спектакли до сега са все авторски. И да, логично. Да, да, са толкова са. Много книги, са толкова много стикове и пиеси. Да, авторски са. А този специално е свързан с 50 години моя театрална дейност. Преди 50 години кошмар някакъв е това вече, нали? Разбираш? Като го открих, се ужасих. Преди 50 години аз прекрачих прага на Бургаския театър. И от тогава се занимавам само с театър, с нищо друго. Разбира се, с писане на стихотворение и песни, но това също е театър. Всеки рецитал е един театрален спектакъл. Кръстил го сцената е моят дом, именно за това. И това е една моя песен, моя текста, музиката е на моя покоен приятел Константин Ташев. Сцената е моят дом, с която бих искал да започнем нашето предаване. Добре. Възможно ли е да я пуснат тази песен? Разбира се, че е възможно. Виждам, добре, че си нетърпелив, така че нека веднага да прозвучи, да. Сцената е моят дом. Своята роля играя сега, с малко надежда и малко тъга. Моята роля е роля такава, не за награда и не за слава. Сцената е моя дом, тук умирам мълчешком, тук се раждам за борба, тя е моята съдба. Сцената е моя дом, тук умирам мълчишком, тук се раждам за борба, тя е моята съдба. Този жесток е, онзи е глух, трети за мене пуснал е слух, а пък четвърти само брои моите разводи и моите пари. Сцената е моя дом, тук умирам мълчишком, тук се раждам за борба, тя е моята съдба. Сцената е моя дом, тук умирам мълчишком, тук се раждам за борба, тя е моята съдба. Вдигай завесата, ето ме чист, ето ме целият просто артист. Своята роля играя сега, с малко надежда и малко тъга. Сцената е моя дом, тук умирам мълчешком, тук се раждам за борба, тя е моята съдба. Сцената е моя дом, тук умирам мълчешком, тук се раждам за борба, тя е моята съдба. Пея с пресипнал, но истински глас, за да събудя някого от вас, за да направя някого щастлив. Още ме има, още съм жив. Сцената е моя дом, тук умирам мълчешком, тук се раждам за борба, тя е моята съдба.
моя дом. Тук умирам мълчишком, тук се раждам за борба. Тя е моята съдба. Недялко Йорданов, гост на Нощен хоризонт. Припомням телефоните за връзка 963-1565, 933-36-743 и скайп адрес Нощен хоризонт. Може да напишете и във Фейсбук. Знаете вече, че трябва да набирате задължително кода на града, независимо от това дали се обаждате от София или някъде от другаде. 02 е кода за София, а ако звъните от чужбина, кода на България преди това. Сигурно те тресе някаква предстартова треска и спектакъл буквално чука на вратата. НДК зала 1 е чудовищно голяма. Винаги стряска човек, колкото и сцената да е неговия дом. Ами виж какво, когато за пръв път направих рецитал, там наистина имах такава треска, но това е може би 7 или 8 рецитал, който правя в зала 1. И казвам ти честно, без да преувеличавам, изпитвам нетърпение вече, защото много време мина, откакто го обявихме. Имам търпение да дойде четвъртък и да си направя моето шоу с помощта на моите приятели. Между другото, тъй като това е театрален рецитал, аз поканих няколко артисти, които са пели мои песни в мои мюзикали. Мишо Билалов, знаеш, Михаил Билалов, артиста, Владо Пенев, Велизар Бинев и Иван Петрушинов, които ще изпеят песни от детския мюзикъл «Страшни смешки, смешни страшки» за герои с опашки, например. Павел Попандов ще направи един преглед на творчеството на Трендафил Акациев. А разбира се и моите постоянни приятели Богдана и Стефан Димитров, «Остаряваме бално» ще изпеят на Тончо Русев, Панайот Панайотов, момчето, което говори с морето, Стефка Берова. Аз ще заместя Данчо Марчинков в семейен спомен за Поморие. Аз ще заместя и Стефан Данаилов в моето мъжко момиче на Маргарита Хранова. И Мишо Белчев, разбира се, с «Неостарявай любов». Освен това, ще пусна едно филмче, 20-минутно, което направих през лятото, за тези 50 години, какво се е случило. И така и ще има премиера на една моя съвсем нова книга с старо заглавие «Неостарявай любов». Така че доста неща ще има, но основното ще е моя рецитал, в който ще се изпее нови и стари песни. Да, нова стихосбирка с нови стихове. Това е една уникална стихосбирка. Казва се «Неостарявай любов». В нея има 83 стихотворения от 1968 година до 2014 година, посветени на Иван. Това е хронология на една любов с всичките перипетии, през които е преминала. И към това нещо има към 10-12 съвсем нови стихотворения, не печатани, не публикувани, другите. Така че съм събрал тези стихотворения, където като ги прочетеш, това е нещо като една любовна повест. И мисля, че не съм правил такъв експеримент още. И ми е интересно да видим какво ще стане. До всички ни е интересно. Ти не заинтригува. Имаме слушател на телефона. Добър вечер. Добър вечер. Уважаеми господин Атанасов, Роза Манолова от София на телефона. С интерес и слушам винаги. Каните много известни хора, но сега нямам думи. Каквото и да кажа, ще бъде малко с госта ви. Той е родиран човек за мене и от сърце му желая много здраве, нови творчески успехи и успех на концерта и на вашия екип и на вас всичко най-добро ви желая от сърце. Да, благодаря ви. Благодаря ви много. Благодаря и аз. В момента ни пише Божидар Симеонов от град Радомир в скайп. Ни пише: много си го уважавам, Недялко Йорданов. Това си го уважавам. Подсказва, че той те чувства много близък. Дано, дано. Не го познавам този човек, но щом така ме чувства и аз би трябвало да го чувствам така. Румен Камбуров, който ни слуша в Мадрид, Испания,
нашият нощен гост. Поздравявам те, Ники. Да, спомням си как я пееше тази песен, която пуснахме в началото. Тодор Колев изпълнява ли е тази песен? Сцената е моят дом, да. В плочата на Константин Ташев Тодор Колев изпълнява тази песен. Да, явно не греши. Да. Преди да започне разговора с теб, Методи Димитров ни писа от Варна, очаква госта ви, Недялко Йорданов. А, ето го, възкликва той в мига, в който вече се появи в ефир. Отново сме във връзка с слушател. Здравейте. Здравейте, казвам се Боян Кривошиев и ми е приятно поздравя двама приятели, водещия и прекрасния му гост. Само да кажа, Боян Кривошиев е най-страхотният телевизионен оператор, ръководител на телевизионния екип, с който два спектакъла театрални, изключителен такъв няма и сега даже в телевизията. Не това. Боян, не, така си я молите си. Не за това се обаждам, а за да ви кажа, че освен театъра и телевизионното студио се оказа добър дом за един прекрасен творец като Недялко. Там той се чувстваше на своя територия през цялото време, защото е един прекрасен автор и постановчик, и това не е размяна на хвалебствия. Просто искам да кажа, че при всички случаи трябва да се отбелязва и телевизионното творчество на този прекрасен автор, на Недялко Йорданов. Никога няма да забравя сътрудничеството ни в студиото и с актьори като Иван Кондов, Ивана и всички останали. Не искам да ги изброявам. Няма да забравя никога финала на Старецът, прекрасната постановка. Дано някой ден се изнамери от някъде и се повторят тези неща. Желая му успех на концерта и на вас създаването. Чуваме. Да, благодаря ви. Благодаря. В Фейсбук или някъде в виртуалното пространство вчера сутринта, вече вчера. Да. 35 минути делят от вчерашния ден. Времето хвърчи. Моята колежка Кармен Манукян те разкри. И ти си споделил в това виртуално пространство. И защото там човек много лесно може да бъде разкрит. Да. Ето какво си написал. Точно преди концерта ми сте 3 дена. Не е време за писане. Ама тази сутрин взех, че написах едно нежно, небрежно и безнадежно стихотворение. Съблазнявам се да го споделя с вас. Дано не е много иносказателно. Човек нищо не може да прикрие. Да. Не, стихотворението не го помня наизуст, защото е съвсем ново. Но, знаеш ли, много интересно, събудих се с една думичка. Луневина. И тя ми се наби в главата. Луневина, като синевина, като сърцевина, луневина. Така осветена е земята от луневина. И просто отидох и го написах това стихотворение. Така го кръстих. Това е някаква дума, която различни тълкования видях във Фейсбук, че има. Всеки тях си по свой начин си определя. Но съм доволен, че го направих това нещо. Е мъничко структурен, 4 куплетчета, но не го знам наизуст. Но нищо, който иска, може да го прочете. Да, аз мога да рискувам да го прочета. Ама ти го имаш. Да, тя ми го разпечата веднага на принтер. Не, да знам. То не е такова. То не е за слушане много. То трябва за четене. Да, ме интересно ми е да прочети да видя. Е, нали, как цял живот чета пред микрофона, ще се опитам да го прочета така. Все едно хората да го четат. Пак сме във връзка с слушател. Здравейте. Добър вечер на ред. Ало? Слушам ви. Да, добър вечер на всички ви. Недялко Румяно, обратено ме на телефона. О, здрасти. Понеже каза, да, всичко най-най. Понеже каза, че си направил книга специална за моята дълбоко уважаема Ивана. Да, от град Русе и така нататък. Понеже си спомням нейния първи изпит, нейния втори изпит и моят подпис отдолу. Искам да ти кажа най-важното. Обичайте се, продължавайте да се обичате и да бъдете едно чудесно семейство, тогава ще бъдете и чудесни на сцена, на всяка сцена. От сърце ви го пожелавам на двамата. Иванов, привет, някъде си там и ме чуваш. Всичко най-добро. Благодаря ти, Румяна. Тронница. Благодаря. Сега, понеже ти си човек на театъра и така, отдал си изцяло на това изкуство, ще направим малък радиотеатър, да, с най-новото стихотворение. София Лъкова ще пусне подходяща музика.
А ти ще го прочетеш. Аз ще го прочета. Добре, да. Ники, достане. Много ми е интересно. Това ще бъде премиера на стихотворението. Премиера за първи път звучи в ефира. И за то е кратичко, мъничко. Иносказателно е. Нещо. Добре. И музика. Луневина проникна вътре, в сърцето, в самата му сърцевина. Луна и златно е морето. Луневина, луневина. Внезапен спомен ме погали. Кутийка и изписан лист потъна някога, кога ли? Когато бях и млад, и чист, сега съм стар, сега съм грешен, какво ли не съм преживял? Последен опит, неуспешен, да върна своя идеал. И въпреки това, морето, угаснала синевина, сърцевината на сърцето, луневина, луневина. Е, Ники, наистина, аз като тебе не бих могъл да го прочета. Да. Но съществен артист съм. Аз съм много подвластен на сцената. А най-интересното е, аз разбрах от отзивите във Фейсбук, че всъщност нощта е било пълнолуние. Без да подозирам. Да, ама няма случайни неща. Ето, по някакъв начин луната ти е повлияла. Да. Тук ни пише Христина Христо от Чикаго. Или това е някакво старо съобщение. Може би сега се е появило в виртуалното пространство и в Skype в частност. Ще разберем малко по-късно. Аз предлагам да чуем пак друга това песен. Изобщо, докато ни го слушаш. Ще ти кажа какво бих искал да... Значи искам да пусна, тъй като е дълбока нощ вече, искам да пусна една приспивна песничка. Обаче... Да приспиш слушателите, само това трябва. Не, сега. Искам да ти кажа. Значи това е една приспивна песничка, с която приспивах моята внучка Тамарка, като беше малка. Баща й я плашеше с торбалан. Казваше, ако не си изядеш яденето, ако не си легнеш на време, ще дойде торбалан и ще те вземе. И тя изпитваше ужас от този торбалан. И аз реших да развенчая мита за лошия торбалан и написах една песничка за добрия торбалан, който всъщност не е страшен, който е готин, който даже е поет, който даже дращи стихове върху скалата. Една такава приспивна песничка и ми е интересно сега да опитам да приспя някой от възрастните деца, защото всички ние си оставаме деца. Добре, слушаме. Там в Тилилейската, там в Злодейската, гъсто-гъстейска гора, странно чудовище има леговище, скрито в една пещера. Стъпва се с лапища, спъва се в трапища, в трънища и в бутли. Скъса си вече всички чорапища, левият крак го боли. То е страхотнище, но е самотнище. Тъй си живее без шум, хеме чудовище, хеме тъжовище, дето си плаче на ум, то е страхотнище, но е самотнище, тъй си живее без шум, хеме чудовище, хеме тъжовище, дето си плаче на ум. Той турбаланище спи по тюрганище 100 килограма листа. Носи си гащерки, храни се с мащерки, с никакви други неща. Нито е лошево, нито е рошево, даже е схлътнал корем. Даже очищата, даже ушищата, само човешки съвсем. Само че, някакво камъче, щупи му предния зъб, както си хрускаше, както закускаше.
и си умира от скръб. Само че някакво камъче щупи му предния зъб. Както си хрускаше, както закускаше, и си умира от скръб. То е суетище и е поетище, тращи скалата с нож. Киха и пише си стихчета, кихчета, хремаво в дългата нощ. Свърши си всичките хапчета, лапчета, мъчи го грипът свиреп. В 9 куплетчета, 100 епитетчета, всичките те са за теб. Ах, той чудовище, пази съкровище, някой ще каже дрън-дрън, скривай сълзичките, стискай очичките, за да го видиш на сън. Ах, той чудовище, пази съкровище, някой ще каже дрън-дрън, скривай сълзичките, стискай очичките, за да го видиш на сън. Казвам се Камелия Георгиева от Русе. Поздравявам ви за чудесния гост и му се покланям до земи. Детската песничка ме разведри много. Значи не приспива. Не приспива. Това е добър знак. Може би. Това е добър знак. Аз искам да поговорим за твоите пиеси и за тази първата, която си поставил на сцената на Бургаския театър. По мои груби изчисления, като драматург си се изявил, когато си бил на 24 години. На 25. На 25. Да. Значи колкото весела си бил, когато си написал първата пиеса, и тя е Ние не вярваме в Щъркели. Ние не вярваме в Щъркели, да. И това беше и първата ти пиеса, която си игра на Софийска сцена. Не. На сцената на Натвис. Тогава Витис. Да, точно така, но вече трябваше да сменя заглавието, защото не вярваме, глагола не вярвам. Поначало пиесата забраниха в крайна сметка. Тя се игра в Бургас. Шубен Тодор Колев игра главната роля, една от първите му роли на Тодор. И после се усетиха и я забраниха пиесата. Тя се репетираше в Москва. С Булат се запознах благодарение на това. Булат Окуджава. Булат Окуджава преведе песните към пиесата, обаче спектакъла беше спрян. И така остана приятелството ми с Булат фактически. Той ми даде кураж да почна да пея стихотворенията си, защото тогава не беше прието да поетите да си пеят. Нямаше поети с китара. Такова движение. Тогава това е 65-6 година. Поне в България не, да. Не, но нямаше. Вече Висоцки и Булат Окуджава беше друго. Вече те почваха тогава, а тук нямаше. И той ми даде куража тогава. Аз всъщност никога не съм бил поет с китара, аз съм поет с китарист. Най-често поет с пианист. Да, пианист и китарист. И така, макар и съм свирил на цигулка, но сега на поет цигулка не върви. Нали? Тодор беше, Колев пееше моите песни на цигулчица от време на време. И така, тази пиеса, моята първа пиеса, която много си обичам, ние не мерваме в Щъркели, ме накара всъщност да почна да пее, да си пиша песните. И първата ми песничка, която тогава изпях на Булат, и той ми даде кураж, се казва Някога-някога. Текста дойде заедно с музиката едновременно. Доста по-късно Борито Карадимчев написа музика и Георги Минчев пее тази песен Някога-някога. Хай го е писал музика и мисли още някой композитор. Но аз си пея на концертите винаги моята музика и моята си първа песничка Някога-някога. Така че интересно ми е да я пуснем да видим. Да, ще прозвучи сега, но ти ме зарадва. Защото аз съм се изкушил от няколко стихотворения на Георги Константинов, които вече са изпети. Някои да, от тях. Да. Но явно може и така. Тоест, с различни композитори да напишат с различни мелодии. И да, точно това е интересното. Да се направи съпоставка. Mm-hmm. Да. Тайно се надявам обаче за този нов албум, който започнах да подготвям и да работя по него, да си открада някои от най-новите стихотворения, преди да ги е грабнал някой друг. Ами би ми било много интересно да го направиш, защото аз много те харесвам тебе като певец. Няма да си правим да си четкаме. Дълги години ми обещаваш, но сме стари приятели, знаеш.
Но еми, не, ти ще се е случило. Ти ще избереш. Да, момента назрява. Да. Момента да кажа, ще си избирам нещо и дано да стане и красива песен. Някога. В изпълнение на Недялко Радонов, автор на текста, автор и на музиката, а и самият той пее. Да, разбира се. А ще изпеем на концерта. Някога, толкова някога, колкото 9 лета, на някаква уличка с няколко думички спряме веднъж любовта. Беше наистина толкова истинска, колкото може да е. Слънцето весело, старата есен, старото тъжно небе. Весели есенни кестени, блестели, ръсиха светли следи. Златни, квадратни, невероятни, изгряваха вредом звезди. Странно тържествена, жертвена, женствена беше земята под нас. Бяхме ни истински, искрени, искащи, мислещи само на глас. Може би временно, може би от възрастта, няма ни улички, няма ни думички, няма я в нас любовта. Може би някъде, някога, в някого пак ще се влюбим, нали? Нещо ще искаме, нещо ще чакаме, нещо пак ще ни боли. Колко естествено, просто наследствено дойде при нас трезвостта. Весели есенни кестени, де сте ви, де е сега любовта? Някога, толкова някога, колкото 9 лета, на някаква уличка с няколко думички спряме веднъж любовта. Вчера, преди да се срещнем с Недялко Радонов в студиото на Нощния хоризонт, прегледах внимателно библиографията и, знаейки предварително, че той е написал много стихове, че има много публикации, бях приятно изненадан от броя на книгите, които си издал. Е, че колко са? Аз даже не съм ги броил. Много са. Може би по-късно ще хвана тук някои от момичетата да ги преброи. Над 30 са при всички положения. Да, не. Доста повече са. Много повече са. Да. Но аз си записах само някои от заглавията, защото... Виж какво, живял съм 74 години в Ники. Това е кошмар, като ти казвам това. Така че няма начин да нямам поне 74 книги. По всяка вероятност, да. Шегувам се, но горе-долу са толкова. Не, за всяко над 30 бяха в едно издателство, ако не греша. Да, вероятно. Хиликон или някои от не, другите. Не, Милениум имам там. Доста книги, издателство Милениум, Божана Апостола, Пловдивското издателство. Преди това Христо Геданов, Пловдивското също. Български писател, когато съществуваше и така. Но това не е важно толкова, тъй като пък те се повтарят. Сега Захари Стоянов някакъв многотомник готви, но доста от нещата се повтарят. Аз не обичам една книга да бъде напълно нова. Изключвам прозата и мемуарите. Сега трябва да ти кажа, че, например, много съм се прехласнал по един роман. Никога не съм писал романи. И ще се опитам да го довърша, да кажем, до края на годината и да го... А кога да го започна? Почна го преди 10 години и го спрях, и го прекъснах. Кое те накара да спреш? Ами, понеже реших да си напиша спомените.
крайна сметка си казах, време ми е сега да си напиша това, което се е случило с мен, а то какво ли не се е случвало. И почнах да пиша, написах към 300 страници, се оказа, че съм стигнал само до 71-а година. Сказах, още един том ще напиша. Писах, стигнал съм до 10 ноември. Оттам нататък още два тома, така че 4 тома спомени писах продължение на 8 години. И затова зарязах романа. Но пък това е важно, че се, така да се каже, се освободих от всичко, което ми се е трупало в главата, да си го завещая на внуците, защото няма по-голяма радост от това да си имаш внуци. Ти имаш ли си? Имам как. Дали? Аз това го казвам като аксиома. Ако знаех колко е хубаво да имаш внуци, нямаше да си губя времето да правя деца. Щях да правя направо внуци. Да. И така. И така, че те са критерии за мен вече, защото това е, което човек оставя. Това са все пак съществата, които ще те помнят винаги. Но аз съм спорил с близки приятели. Един ден, като имаш внуци, ще видиш, так ще ги обичаш повече от детето си. Аз имам едно дете, едно момиче. Името виж. Да, ама не. Ама не ли? Моето си е мое. Най-много си го обичам моето дете. Обичам и неговите деца. Но друго е. По-различно е чувството. Виж какво голям е конфликта в момента между родителя на детето и аз като дядо, макар че те никога не ми казват дядо, казват ми недялко. Това е. Ще взема го внедра и аз това. Да, точно така. Така че. Аз такива млади момичета общуваме, да, дяди. А поне дяди малко така английски се ми докарват. Никакви такива дядовци. Да, край. Въвежда му и аз в действие. Чакай да ти кажа сега, между другото, поне заговорихме на тази тема и на темата възраст. Трябва да ти кажа, че аз помниш тази песен «Остаряваме бавно». Естествено. Тя е писана, когато съм нямал 35 години. Не, нали се казва, вече май наближавам 35, все още минавам за един млад поет. Тогава се чувствах ужасно стар. И даже написах едно стихотворение, което се казва «Старческо». Написах и мелодия, между другото, че помоля тази песничка да потърсим. «Старческо» се казва. Обаче се казаха, бе, рано ми е още. Тогава, значи съм нямал 35, я посветих на Валери Петров. Обаче сега си я пея с кеф, защото напълно се отнася за мене самия старческо. Ако искате, може да я чуете. Добре, ще я чуем непосредствено преди новините в един. Добре. Сега нека да припомня телефоните за връзка на слушателите, които искат да общуват директно с вас, да поговорят с теб, да ти зададат въпроси. 963-1565 и 933-36-743. Но в скайп може да ни пишете на адрес Нощен Хоризонт. И преди да чуем песента, нека да прочета какво е писала Камелия Георгиева за тази детска песничка за Турбалан. Разведри ме много, в нея има и поука за възрастните. Нищо не е толкова страшно, колкото изглежда. Точно така е. Да. Борислав пък ни пише от обзор, ако някога в България се направи анимация от рода на Шрек, тази песничка е повече от достойна не само за мотив, а и за цял сценарий. И сега към тези послания, Румен Камбуров пък продължава да ни пише от Мадрид. Да, ето тук какво пише той с мен. Е съгласен абсолютно, Ники. Внуците, добре, но твоето си е твое. Да. И Румен е на моята позиция. Много хора не спят. Аз не очаквах. Ние се радваме на... Айде да не казвам силна дума, но като че на най-голямата аудитория сред всички предавания в програма Хоризонт. Какво нещо е това? Безсънието, но то всъщност тогава човек е най-буден. Изглежда. Ние пък затова се радваме на най-интелигентната аудитория, защото интелигентните хора не могат да заспят лесно по ред причини. Да, така е. Глупака заспива, той не мисли за нищо, той не се вълнува за нищо. Не ги обижда сега другите пък. Те спят, те не ни чуват глупаците. Слушат не само интелигентните хора. Прав се, да. Интелигентният човек, той се дразни от едно, натрупава негативна енергия през деня и иска да се освободи в тези
часове. Добре, ние тук присъстващите не сме в тази категория. В никакъв случай. Затова за тях нощен хоризонт е един мечтан и желан оазис. Да. Ми след новините в един продължаваме разговор с Недялко Йорданов. Старче, белобрадо, старче, белокосо, как вървиш все още из тревата босо? С този ревматизъм и шиас, лумбаго, колко си ми мило, колко си ми драго. Упорито ходиш, упорито дишеш, старомодно мислиш, старомодно пишеш. Упорито ходиш, упорито дишеш, старомодно мислиш, старомодно пишеш. Но в теб има нещо, дето още мами, с тази старомодност модните мадами. Тези стари джинси и това сафари имат си предимство, че са малко стари. Затова не страдай, не мисли за гроба. Младите момчета ще ги сложиш в джоба. Старче, белокоси, старче, белобради, като се наложи ряпа да се вади, ряпа да се вади, ряпа да се вади. Накарам да се влюбиш и не в мен, и не в него. В вятъра и в звездите ще те накарам да се влюбиш. Ще ме накараш да се влюбя в ритъма на дъждовете, в погледа на всяка пролет и в пролетта на всеки поглед. Ще те накарам да се влюбиш и не в мен, и не в него, и не в себе си, а просто ще те накарам да се влюбиш. Ще ме накараш да се влюбя, когато в любовта не вярвам, не вярвам в теб, не вярвам в нея, когато в себе си не вярвам, когато просто и банално говоря най-банални думи и зная всичко и на всичко. Вкуса съм вкусил тъй отдавна. Ще ме накараш да се влюбя и не в теб, и не в нея, и не в себе си, а просто ще ме накараш да се влюбя. Ще те накарам да се влюбиш и с любов ще те накажа, защото в мен, защото в него, защото в себе си не вярваш. И после в някаква аптека ще те изпратя с рецепта
но е направо безнадежно. Лекарство от любов да търсиш, ще те накарам да се влюбиш. И не в мен, и не в него, и не в себе си, а просто ще те накарам да се влюбиш. Ще те накарам да се влюбиш, ще ме накараш да се влюбя. Ще те накарам да се влюбиш и с любов ще те накажа, и с любов ще те накажа. Вие слушате Нощния хоризонт, аз съм Николай Атанасов. Заедно с мен работят Ирена Гаделева, музикален редактор, София Лъкова и Саша Божилова, звукорежисьори. Мой и ваш нощен гост е Недялко Йорданов. Тук в студиото все още безмълвни, но омаяни от звездното присъствие на Недялко са Весела Нешкова и Стефани Евгениева. Нека да припомня на слушателите, за онези от тях, които по-късно са включили приемниците си, нека знаят, че на 3 април от 19 часа в зала 1 на Националния дворец на културата Недялко Йорданов ще има авторски спектакъл-рецитал, в който освен него, разбира се, ще участват и актьорите Павел Папандов, Михаил Билалов, Владимир Пенев, Велизар Бинев, Иван Петрушинов, Ивана Джечева, естествено, певците Михаил Белчев, Богдана Карадочева, Стефан Димитров, Панайот Панайотов, Маргарита Хранова, Стевка Берова и естествено, задължително, Хайгашота Гасян, с когото ви свързват най-малко години. Да, верно е. Много и приятелство, години. И съвместна работа. Имаме двама слушатели, които очакват включване. Здравейте на първи от тях. Добър вечер. Добър вечер. В ефир сте, слушаме. Към господин Йорданов имам два въпроса. Първия, има ли глупаци около него в това студио сега? И втория, колко ум има в хоризонт, за да има предаване две конструкции? Има ли някъде да се казва конструкция, някъде да се правим в това България? Не, глупаци няма около мен и изобщо глупаците е нещо много относително понятие. Ако някой се е обидил, разбира се, мисля, че няма чувство за хумор тогава. А не разбрах другия въпрос. Вероятно става дума за предаването на... Деконструкция на... Да, на... да, деконструкция. Това е едно предаване, което лично аз харесвам. Да. И друг слушател, сега ще се чуем и с него. Здравейте. Добра вечер. Чувате ли ме? Слушам ви. Искам да попитам госта ви. Има ли си подготвена първоаприлска шега? Много искам да я чуя преди да заспя. Не. Специална първоаприлска шега нямам, но си имам любим виц. И ако момент. Да. Имам любим виц, да, ако искате, да, мога да ви го кажа. Записвате ли си го? На ум. Добре, представете си една мечка. Жега пек и една мечка се катери по едно дърво. О, да, чудесно е. С крушите, нали? С крушите, значи. Прекрасно, знаете го. О, той ми е най-любимия вид. Да, наистина е много хубав. Тогава да го продължа, за да го чуете другите, нали? Да не остане само да, между нас двамата. Или ако искате, вие го довършете. Не. Добре. И катери се мечката, жега пек, стигне до средата на дървото, хръзул надолу. Пак се катери, пак стига до половината, пак надолу. Кожуха издра, ногтите и в кръв. Отгоре на дървото гаргата. И казва, бабо Меца, защо си катериш по това дърво? Мечката казва, искам да стигна върха, да си ям круши. Гаргата казва, но това е топола, това не е круша. Мечката казва, аз крушите си ги нося. Така че това е такъв общо човешки философски виц, да се занесеш горе на върха крушите и там да си ги ядеш. Да, каквото ще е дървото, по което се катериш. Да. И друг слушател, здравейте.
Ало? Добър вечер. Ало? Здравейте. Ало? Да, връзката като развален телефон. Да, опитайте отново, съжалявам. 963 1565 93 36 743 и скайп Нощния хоризонт. В скайп ни писа Методи Димитров. Ето какво пише той. Неспящите се уповават на достойни човеци, като Недялко Йорданов. Отново свет на скайпа, заявено пълномощно за нов слушател. Ами, здравейте, Митко Митев. Очаквам и вашето послание или въпрос към Недялко Йорданов. Той вече ни пише. Какво ще разберем след малко. Исках да те питам, продължаваш ли да пишеш за деца? За деца, да. Ами аз, когато се роди първия ми син, написах две поеми. Красимир на 5 години, Красимир на 6 години. Когато се роди втория ми син, продължих нататък, написах приключенията на Красимир и Владимир. Когато се роди внучката ми, написах приключенията на Тамарка. Когато се роди внук ми и стана голям футболен за Палянко, написах приключенията на Самуил. Така че, ако ми се роди още едно внуче, не знам как ще се казва тогава. Но винаги пиша просто за своите си. Разбира се, имам и 5-6 детски пиеси. Смешни, страшки, приключения опасни с герои сладкогласни, В дъжд и вятър, пак на театър, Вълка срещу козата и Трите и козлета. Те са и телевизионни сериали, между другото. Така че Мишо Билало, Владо Пенев, аз казах начало, че те пеят от тези мюзикали, които бяха. Не знам дали си спомняш ти, тук момичетата са малки и не помнят, но преди 15 години в Лека нощ деца имаше такова предаване по телевизията националната, с едно малко момиченце Яна. Аз водих тези телевизионни сериали, които завършваха така. Довиждане ви казват, таз вечер от екрана, аз автора Недялко, аз водещата Яна. Така завършваше това. И много смешно, години след това, много години минаха, като ме спират по улицата и аз се движа с внучката си, тя се вбесяваше от това, че казваха, това ли е водещата Яна? Бесяваше се, хващаше ме за ризата и ме търпаше, искаше да ме закара в къщи. Между другото, разменихме си ролите, защото тя стана, тя много ме ревнуваше. Тя стана вече 14 годишна и сега се ревнувам, защото след нея почнаха да се обръщат тинейджерите. Аз се хващам сега и се водя в къщи. Отмъщението. Да, така е. На дядото. Та, за деца винаги е много приятно да си пише. И поредният слушател в нощта, директно в ефир. Здравейте. Ало, добър вечер. Добър вечер. Казвам се Деница Пенгова, от София съм. Имам два въпроса към вашия гост. Господин Йорданов, в едно ваше участие в шоуто на Слави, вие написахте книгата за пожелания. Когато стигнеш върха, продължи нагоре. Смятате ли, че сте стигнал върха в своята кариера? И ако е така, труден ли е този път? Това е казано метафорично в една така последователност. Когато станах на 50, казах всичко свърши. Когато станах на 60, си казах всичко сега започва. Когато станах на 70, си казах достигнеш ли върха, какво? Продължавай нагоре. Това значи да не се предаваш, първо, и второ, това продължаване нагоре буди много въпроси. Какво е това нагоре? Към небето. Какво има там? Между другото, много, много отдавна ме така измъчва или ме вълнува този въпрос за другия живот. Аз мисля, че животът това е влизаш от едната врата, излизаш от другата. Влизаш от едната врата в стаята, излизаш от другата врата и влизаш в друга стая. И това е мое убеждение. Не случайно човек не вярва в края на живота. Затова съществуват религиите.
всяка религия обещава безсмъртие на душата. И никой не може да ми каже как е. Никой не може да ми опровергае. Да, никой не се е върнал, за да сподели. Да, никой не може да ми опровергае. И точно защото не може да ми опровергае, аз не съм чак толкова материалист, колкото идеалист. Да. Слушател, отново. Здравейте. Здравейте. Слушаме. Здравейте. Чуваме ли се добре? Чудесно се чуваме. Обажа се Теодора Тодорова от София. Да. Искам да ви кажа, Недялко Орданов, че преди 14 години, благодарение на вас, прописах стихове. Работех към труд и право и благодарение на вашите книги, на вашето творчество, започнах да пиша стихове. А сега имам един въпрос към вас и много ще се радвам, ако вие ми отговорите директно в ефир. Преди 4 години издадах моя книга в хартиен вид. И след като книгата излезе от печат в София, в Студентски град, на 1 юни 2011 година аз взех решение, че за мен е по-добре да разпространявам моята книга чрез Фейсбук, чрез интернет. И за 3 години изпратих моята книга на 999 000 имейли след Фейсдиалог. И моята книга постоянно расте и се променя. Тоест, имам съвети от хората, които са прочели моята книга. Има, разбира се, забележки, констатации, неща, които изключително много ме обогатяват. И се радвам, че чрез Фейсбук моята книга постоянно се променя, разпространява и, разбира се, това слово ражда идеи и новости, които по невероятен начин и мен ме обогатяват. Искам да ви попитам, мога ли да изпратя моята книга и на вас, на ваш имейл или на ваша регистрация във Фейсбук и да чуя и вашата позиция за моята книга? Това, което казахте, е точно така. Аз сами изпитвам необходимост. Аз от самото начало още имам Фейсбук и Скайп преди това. И смятам, а преди това беше ICQ, и смятам, че това е прекрасен начин за споделяне на това, което човек пише, за да види какво е мнението на другите. Защото когато издадеш книга, трябва на премиерата или на рецитали, но много поети не си четат книгите пред читателите и нямат обратната връзка. А в интернет ти имаш веднага обратната връзка и отзивите успял ли си или не. Така че това, което вие правите в момента си, е съвсем нормално вече. Има един сайт, например, Хулите, където има регистрирани 13 000 пишещи поезия. Сега изобщо хората имат нужда в тези трудни времена, в тези мизерни времена, в тези жестоки и на пръв поглед безчовечни времена, имат нужда от споделяне с другите. И това става главно чрез интернет. Разбира се, с удоволствие претете ми. Аз имам 3 страници във Фейсбук. Напишете Недялко Орданов или Недялко Орданов и приятели, или Недялко Орданов и лична страница на един от трите тези адреса. Спокойно може да ме пратите. Ще ми е интересно да прочета какво пишете. Така, нека сега да продължим разговора с слушателите и споредния от тях. Здравейте! Добър вечер! Да, изглежда връзката се разпаднала. Продължавам с коментарите в Skype. Пожелание първото. Антон Мицев. И аз да поздравя Недялко Орданов, да е все така бодър и музата да е винаги с него. Пожелава Антон. Поздравления за хубавото предаване, любимия ми водещ и страхотен гост. Радвам се, че ви има. Това ни пише от Лондон слушател с така странно с символи и Кежо 72, ако правилно учета. Румен Камбуров предлага да прозвучат стихове твои. И има и въпрос към теб. От кой български писател или поет се е вълнувал или го е приял като кумир?
Да. Имаш ли такива? Да, да, хубав въпрос. Да. Ами през различните години различно е било. Когато бях ученик, мой кумир беше Димчо Дебелянов. Не Яворов, макар че Яворов винаги съм го харесал, но Димчо Дебелянов беше много по-близък, много по-естествен. Много обичах един поет, който сега почти е забравен, Димитър Бояджиев, който много рано се е самоубил. След това страшно много харесвах поезията на Багряна от 30-те и 40-те години. След това разбрах и вникнах в поезията на Атанас Далчев и на Александър Геров. Любимият ми поет после стана естествено Валери Петров. С неговата непосредственост, игривия стих. Това са така поетите, които от българските поети, които много съм обичал и продължавам да обичам и да си ги препрочитам. Това не означава, че не харесвам и други поети. Например, моя приятел и брат, бих казал, от Бургас, Христо Фотев, който преди 2-3 дни ще стане на 80 години. Аз по стиховете на Христо Фотев съм написал 20 мои песни и съм ги изпял. Направих един диск с песни по стихове на Христо Фотев. Много харесвам неговата поезия, но понеже той ми беше много близък, така че не мога да кажа, че примерно ми е бил кумир, защото то беше ежедневие. Той нямаше ден, в който да не бяхме заедно. Та така. А иначе от другите поети може да звучи странно. Аз много обичах Пушкин, Лермонтов, Есенин, Блок, руските поети, защото можех да ги чета в оригинал. Това е. Да, от Бургас има едно писмо в скайпа. Митко Митев, Митко Станчев, след това уточнява. Най-искрено поздравявам господин Недялко Родонов и му пожелавам много дълги, много здрави и много ползотворни дни и години. Завърших Вилхем Пик в Бургас през 67-ма. Като че ли най-поетичното време в Бургас участвах в поетичните и драм състави на гимназията извън нея. Помня как тичахме в книжарниците, щом чуехме, че Недялко Роданов е издал нова книжка със стихове. Помня как рецитирах Ода за любовта, Ода за моя велосипед, разговорите с партията и така нататък, и така нататък. Помня как през сълзи приветствах щъркелите на генералната репетиция, изнесена за нас, как бях покрусен от забраната и помня как неблагодарния Бургас прокуди своя даровица гражданин, с който би трябвало да се гордее. Ней се, бъди жив и здрав, скъпи поете и китаристе. Не, на китара не си просвирил още, май? Няма значение. Така. Но това обаче не е много трогателно, защото това е, значи, е било момче тогава, защото ние пробвахме пиесата пред немската гимназия Вилхем Пик, преди премиерата. И, значи, той помни това нещо. Той е страшно отдавна. Това е 66-та година. Да, той 67-та е завършил гимназия. Ужас, ужас. Колко време е минало само. Сега очаква включване друг слушател. Добър вечер. Добър вечер от Плевен. Радослав Станчев се обажда. Искам най-напред да пожелая здрави успех на всички в студиото. Специално на Недялко Йорданов. Освен здрави и успех, да му пожелая и много, много радост на, да преживее на 3 април. И във връзка с това, което той каза за преминаването от стая в стая, това означава, че той има едно дълбоко съзнание за това, че човек е вечен и съвършен, а фактически съвършенството му е потенциал, който той трябва да го реализира в зависимост от законите, които природата е определила за еволюцията на човека, на съзнанието, на духът и така нататък. Бих искал също да си позволя един нещо като виц, което беше във връзка с това, което водещия каза, че никой не се върнал от този свет, нали, от там, за да каже какво е и така нататък. В утробата на една мама
има двама близнака, които очакват да бъдат родени. Обаче те знаят, че като се родиш вече не си в онова условие, не си в онзи свят и не знаят какво е това навън. И едното братче пита другото: абе, кажи сега, там като се появим на другия свят, живота продължава ли или не продължава? Другия казва: знаеш ли, никой не се е върнал. И така че ние, които вече сме тук и наблюдаваме раждането, ние виждаме, че с раждането излиза детето от утробата на мама и то без да съзнава продължава живота си и после разбира тази част от живота. Така че може би ние в определен момент ще разберем другата част от живота, но живота е вечен, той се простира по цялата вселена и ние сме неделима част от цялата тази вселена и трябва да се самоосъзнаваме като вечни. Това е моето мнение по този въпрос. Още веднъж желая на Недялко Йорданов много радости и успех и здраве на всички в студията. До чуване. Да, благодаря ви. Благодаря ви. Благодаря за това обаждане. Аз понеже споменах по едно време в началото на разговора за това. Вчера преглеждах заглавията на твоите книги и ми направи впечатление. Напомни ми на един албум на Bee Gees. Те като чели в повечето си албуми, така подреждаха заглавията, че прочетени едно след друго имаха някакво послание. Връзка като разказ. Да, а и самите заглавия пък подсказваха и немалко от техните настроения, музикански и творчески. И гледайки част от заглавията, които открих, реших, че това също могат да бъдат пътеки към разговор, към диалог с теб. Например, една старомодна поезия, когато се появи. Защо старомодна? Настроението ли ти е било такова? Не. Нещо в миналото ли те е дърпило, някаква носталгия? Не, няма такова нещо. Старомодна поезия, това е една книга, която написах за един месец. За пръв път ми се случва такова нещо. Нарочно да седна и да напиша стихотворение, една цяла поетична книга. Написах я, за да покажа огромните възможности на класическия стих. И всъщност старомодна поезия, вътре стихотворенията бяха триолети, оксиморони, рондо, терцини. Ето такива. Неща, които сме забравили, защото класическия стих има огромни възможности, а тази книга излезе в едно време, в което отново почнаха, то винаги периодически върви това, се появиха една група поети, които казваха, че това е увехтяла работа, че изобщо какви сте старомодни стихови, да, класически риби. А те, понеже нямат нерви и не могат и не знаят нито стъпките, нито ритъма, нито римите. И мислят, че това, което там наредят думите, колкото и да са интересни и сложни, вече е поезия. А това никой не го помни. Поезията и музиката някога са били едно и също изкуство. И след това са си отделили. И затова тази книга «Старомодна поезия», вътре аз исках да покажа цялото богатство и възможностите на класическия стих. Да, засякох няколко твои мемуарни книги, сега вече ти спомена за този многотомник, който подготвяш, но явно е имало периоди в твоя живот, в които ти си правил някаква равносметка. Искал си да разкажеш за себе си преди всичко, а и на тези, които обичат да четат твоите произведения, нещо да споделиш, нещо да разкажеш, нещо да не забравиш. Да, така е. През различни периоди, ето засегох примерно «Здравей, аз», и да започнеш от начало с «Букуване», да, с «Бургас». Та са все мемуарни книги. Mm-hmm. Да, и накрая, дай да започнем от начало, е последната. Мхм. Mm-hmm. И си мисля за пета. Ще видим. Така. Ще видим как ще стане. Ако поживея още малко и понатрупа малко неща, може и да напиша още една. Но, знаеш ли, мене ми се иска да пуснем една песен. Значи, тя е номер 14.
от този диск някога. Тя се казва от себе си не си отивай. Значи тази песен е писана 68-ма година. Тогава... 46, много отдавна. От себе си не си отивай. Когато излезе това стихотворение, имаше критици, които писаха, че то е екзистенциалистично, защото какво значи от себе си, нали, човек обърнат към себе си. Последните 7-8 години този израз «бъди себе си» почна да се употребява толкова вече често и толкова шаблоса на един шаблон. И даже почна да ме дразни. Защото още 67-8 година аз написах такава песен и точно тогава времето беше такова, че не разбра посланието. Да останеш верен на себе си. От себе си не си отива. И ми е интересно сега да я чуете тази песен и какво ще кажеш ти. Добре, веднага ще прозвучи. От себе си не си отивай, със себе си живей. Хей, аз за твоята съпротива към моя свят здравей. Здравей, усмивка на лицето, за твоята тъга ще крачим двама общо взето. С тебе все така. Тя си отива по-щастлива, това го проумей. От себе си не си отивай, със себе си живей. Тя си отива по-щастлива, това го проумей. От себе си не си отивай, със себе си живей. Сложи картини на стената, две чаши извади, налей коняк, изпи едната и пода измети. Легни си вечерта със своята внезапна самота и чакай себе си да дойдеш от бялата врата. За да прошепнеш мълчаливо на себе си здравей. От себе си не си отивай, със себе си живей. За да прошепнеш мълчаливо на себе си здравей. От себе си не си отивай, със себе си живей. Песента определено ми хареса, но какво е това внушение? Това нов аранжимент ли е на места? Така е в оригинал, когато съм писал песента. Като откоси, като да, откоси картечни ми звучат. Да, има един рязък определени музикални фрази. На влизането в делника, когато ставаш сам и трябва да забравиш човека, който си отишъл. Да, това си мислях, докато я слушам тази песен, че ако ти не обичаш себе си, ако не останеш верен на себе си, как ще искаш другите да бъдат верни на теб? Да не ти изневеряват. Да. Ако ти не харесваш себе си, как другите ще те харесат? Невъзможно е. Виж какво, то е странно усещане. Защото ако пък много харесваш себе си, значи не искаш да се промениш. Да, това е малко нездраво. Значи не си самокритичен. Но в случая, понеже и поводът беше конкретен, тя е посетена един мой приятел, артист, който не е жив вече, той много тежко преживя това, че неговата жена внезапно го напусна и то остана сам и беше готов на всякакви глупости.
И аз му написах това стихотворение: от себе си не си отива и със себе си живей. Тя си отива по-щастлива. Това го проумей. От себе си не си отивай. Има такива моменти, в които наистина трябва да се вкопчиш за себе си, да издържиш. Но това не е призив да кажем да се самолюбуваш, да кажеш колко съм страшен аз. Това е вече друга тема. Да, това е нарцисизъм. Да, така. Да, това е вече друга тема. Слушател в ефира, здравейте. Аз ли съм? Да. Благодаря. Имам нескромния въпрос към вашия гост. Книгата, струва ми се, заглавието беше "Защо напуснах Бургас". Провокира ли негодование у много хора? И защото тя е много смела, много искрена и дори някои намериха, някои сметнаха, че е леко скандална, което аз не споделям, разбира се. Какво би казал господин Йорданов? Да, това е третия том от моите спомени. Той се казва "Сбогуване с Бургас". И тъй като имаше в момента, в който аз реших, даже не окончателно, аз в крайна сметка не съм напуснал Бургас окончателно, но напротив, половината от времето ми е в Бургас и половината в София, и къщата ми е в Бургас и така. Но тя беше отговор на това защо фактически, защото много хора си задаваха въпроси. Когато заявих, че аз ще отида в София да бъда там, тогава то не беше още популярно. Тогава моите артисти от театъра направиха една подписка. Събраха хиляди подписи. С молба да не заминавам, да остана и така нататък. Но имаше една групичка хора, които, разбира се, се радваха и тържествуваха, и злорадстваха. Аз фактически реших да напусна в кавички Бургас, за да дойда в София и да разкрия истината за моя баща. Радой Ралин тогава ми се действа пред министъра на вътрешните работи Семерджиев, да видя полицейските архиви, в които беше много забранено тогава, и да напиша книгата "Истината за моя баща", което беше моя синовен дълг. А това можеше да стане, ако бъда в София поне половин година. И като бях в София, аз стоидах в театър "Възраждане". И така, половината време бях в Бургас, половината време в София, но напуснах така или иначе Бургаския театър. Това беше причината. И всичко това нещо в тази книга, цялата предистория на нещата около баща ми и след това, са вътре в този том. Да, на своите родители си посветил и една друга книга, "Историята на една любов". Ма ти много си информиран. Да, ти си много информиран. Любов. Да, наистина е невероятна любов. Любов, която те са живели щастливо само 2-3 години. Фактически, защото когато са се оженили, баща ми веднага са го вкарали в концлагерите, след това осъден на смърт, става дума по фашистско време. Не успяха да изпълнят присъдата. След 9 септември, 2 години след това, го убиха пък своите, защото той не беше стандартен човек, пише стихове, беше сентиментален и отговаряше на тези революционни години. Грандиозно погребение, аз съм го разказвал това, но нека да, понеже стана дума. Улица "Кораб" на неговото име, след 3 години го обявиха за народен враг. Майка ми трябваше да се откаже от името му, тя не се отказа, уволниха от всякъде, мен ме сочиха с пръсти, брат ми, като синове на народен враг. След това го реабилитираха, след 10 ноември отново прекръстиха улицата и кораба, защото бил комунист. И така. Така че е една такава сложна работа. Но фактически те са живели с майка ми щастливо само 2 години. И той почина всъщност с една инжекция, ако мъртвиха, 47-ма година. 50 години, 52 години след това майка ми почина, 52 години тя му остана вярна. Тя беше 27 годишна, когато баща ми почина. Остава сама, да. Да, и аз си зададах въпроса, защо не, понеже той, когато е умирал, каза: "Намери баща на децата ми. Омъжи се." Така не може да се представя друг мъж до мен и друг човек, който да ви стане баща.
И наистина това е невероятен подвиг. Аз даже смятах, че това е напълно естествено, като бях малък. Да, децата са егоисти. Така, беше, така си мислех, че така трябва да бъде. Но после, като пораснах, си зададах въпроса, какво нещо е това едно 27 годишно момиче? Цял живот да остане вярна на паметта на човека. Всъщност, тя е била първата, той е бил първата и любов. А от първото тяхно съприкосновение на един и на друга съм се родил аз. Такова е едно идеалистично време. Да, ли? Е създаден с много любов и затова посветил пък той на свой ред, т.е. ти целият си живот на това да възпяваш любовта, да бъдеш трубадър на любовта. Да, така е. И затова, даже като илюстрация, може би, да пуснем една песничка, която е от първите ми стихотворения и песни. Това е, знаеш ли, хората трябва не само да се влюбват красиво, но и да се разделят красиво. Възможно ли? Възможно е, да. И тази песен се казва да се тръгнем веднага, едновременно даже. Добре, ще пуснам след малко, обаче, тъй като слушател очаква включване. Да, добър вечер. Добър вечер. Слушам ви. Желая крепко и неподимо здраве на господин Недялко Йорданов, който ми е написал с автограф и да започнем от начало да срещна любовта. О. На панели на книгата. Той ще се сети. Майката и дъщерята. О, да. Да, сетих се. Как сте? Добре ли сте? Благодаря. Вие как сте? Радвам се. Ами, да, опитвам се да бъда добре. Ако сте свободни, заповядайте в НДК на 3 април. Разбира се. Да. Даже и в Перник проследихме вашето участие. Ай, в Перник много бях. Да, да, добре. Радвам се много. Сега очакваме. Много поздрави от майка ми имате. Поздравете я също. Благодаря. Ще поздравя. На 3 април. Живот и здраве. Да, заповядайте. Благодаря. Да, благодаря за това обаждане. Нека да чуем сега и тази песен. Да се тръгнем веднага, едновременно даш. Да се тръгнем веднага, едновременно даже. Не бива и думичка никой да каже. Да се тръгнем спокойни под месеца кръгъл, да се тръгнем усмихнати, да се тръгнем на ъгъл. Ако някой поиска да се обърне, да не вижда другия, да не се върне. А морето преди фантастично блестеше, ние бяхме добри, все пак хубаво беше. А морето преди фантастично блестеше, ние бяхме добри, все пак хубаво беше. Все пак хубаво, всеки от нас го разбира. Една дървена пейка, една тясна квартира. Аз бях близък за тебе, ти за мен беше близка. Може би за това, че ни свързваше риска. Реквием ли да пеем, нали нещо се ражда? Нещо, щом се руши, друго пак се изгражда. Все пак стига това, че сме здрави и живи, за да бъдем щастливи, по-отделно щастливи. Все пак стига това, че сме здрави и живи, за да бъдем щастливи, по-отделно щастливи. А морето преди фантастично блестеше, все пак хубаво беше, все пак хубаво беше. Нека весели бъдем, щом ръка си дадеме. Всяко цвете е хубаво, щом се скъса на време. Да се тръгнем спокойни под месеца кръгъл и последният спомен да остане на ъгъл. Още днес да се тръгнем, да не чакаме есен. Ти към някоя обич, аз към някоя песен. Още днес да си тръгнем, да не чакаме есен. Ти към някоя обич, аз към някоя
коя песен. Тъй като стана дума в разговора ни за тези мемуари, които подготвяш като няколко тома, има ли нещо, което си премълчал, нещо, което умишлено си избегнал, което искаш да си остане само за теб, да не бъде научено от другите? Е, разбира се, има някои много лични неща, които даже не е красиво човек да ги споделя с другите, но общо взето всичко, което се е случило с мене, вътре го има. То това е смисълът, иначе просто няма смисъл. Помъчил съм се да не са разкрасени нещата, да са точно така, фактологически точни, с малко коментари, да не бъда прекалено вътре в обстоятелствата от сегашна гледна точка. Някак си тогава каквото съм изпитвал, това съм опитал да предам, защото човек винаги, като се връща назад, гледа на нещата не така, както тогава е смятал, а от сегашна гледна точка и така или иначе несъзнателно променя като че ли даже и фактите. Ето, от това много се плаших и исках да бъде много истинско и мисля, че стана истинско. Аз съм доволен от това, което успях да направя, макар че ми отне много време, много години отидоха от живота ми. Можех да напиша много други работи през това време. А този недовършен роман, на когото идва реда, в крайна сметка, за какво ще се разказва в него? Ами този недовършен роман ще се казва Някога-някога и ще включва годините 66-70. Тези 4 години, които са най-интересните и най- така болните и най-светлите в моя живот. Искам да издавам сюжета, но добре. Това са тези години, когато са и на моите първи пиеси, и на любовта ми, и на разочарованието, и така. И на едното, и на другото ми дете. Преди така много време някой ми беше казал да наблюдавам внимателно живота си и промените, които настъпват рязко, изведнъж и неочаквано, на всеки 10 години. Да, с напредване на възрастта. Да, за всяко преди време. Но ти усещал ли си го и какви са тези промени, които ти си усещал, които идват внезапно като бърз влак, като влак стрела? Ми да. Така е. Забелязал съм го това нещо. Ето, например, и то точно на предела от едно десетилетие на другото десетилетие. Ето, например, излишно е да говорим, че това 89-90 година обърна целия ни живот. Нали? Но следващото, значи, от това десетилетие до другото 2000 година, 2000 година също рязко се промениха нещата. През 2000 година фактически аз си обърнах живота. 99-2000 година. Тогава почина майка ми, тогава се роди внучката ми, тогава унищожиха моят театър Възраждане, защото това беше един остър политически, бих казал, даже театър. И от тогава фактически аз престанах да бъда щатен служител в театъра, аз станах свободен артист. Тогава започнах моите рецитали, постановки като гост режисьор в театрите 2010 година. Това е 4 години преди този ден. Аз изведнъж усетих възрастта. До тогава не усещах, че съм на толкова години. Нямаше проблем никакъв. Едва тогава чак почнах да си мисля, че всъщност не съм вечен, че нямам време. Че всеки ден ми е ценен. Разбира се, продължавам да се спортувам, да се поддържам, играя си тенис, всичко, но няма промяна физическа някаква в кондицията ми. Но вече живея с чувството за преходност, за краткост, за скъсяване на срока, който ми остава. Но тогава не се замислях. Знаеш колко е интересно това?
Аз съм го писал, скоро има и дадах едно интервю и ти казвам, има едно такова стихотворение. Никой не ми вярва, че аз гледам на света с 18 годишни очи. Никой не ми вярва. Аз само като стана пред огледалото, разбирам на колко съм. Когато съм така, сега аз ви гледам с очите на 18 годишен. Което е чудесно. Аз смятам, че това се отнася за всеки човек, между другото. Навярно. Да. Нали? Да, да, да. Особено за... Помисли си, нали, помисли си и ще видиш. За по-виталните, за хората, които... Не, изобщо човек се остава дете, да знаеш. Да, но... детското се запазва, да, категорично. Да. Най-малкото в посока на влюбвания, в посока също, на... Също, на, във всичко. Във на щуроти, на... Точно така. Аз се изкушавам сега да прочета една твоя нежна песен, която... А, добре, хубаво, защото тя фактически може... Тя има и музика. Да, интересно ме да я прочетеш. Така ли? Добре. Да. Потом ще направим един малък радиотеатър, да, но... стихотворение, той е цяла балада дори, да, което много ме впечатли и искам да... Да, да, това е и моята теория, как е възникнала любовта на... Да, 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 зараждането на любовта. Да, да, интересно. Добре, майстро музика. Преди милиони години там, в каменния век, съществувал първобитният човек. Всяка сутрин той отивал за прехраната на лов, знаел само да убива заради кокала суров. Чакала го в пещерата първобитната жена. Той стоварвал и в краката умъртвената храна. Озверели и запати, ръфали трупа с тръв и по бузите космати стичала се топла кръв. Но веднъж от небесата кацнал кораб бял и лек и пристигнал в пещерата извънземният човек. Жената го приела, а мъжът е бил на лов и започнала несмела, неочаквана любов. Той с извънземни ласки грубата жена покрил и светът в различни краски пагубно се отцветил. Сливали се в безметежност устни, длани и гърди. Той научил я на нежност на небе и на звезди. Да я вземе той поискал в извънземната страна, ала не поела риска първобитната жена. И с първобитна сила в тази ненадейна нощ тя в сърцето му забила трижди каменния нож. И защото огладняла първобитната жена, мъртвата любов изяла и не чувствала вина. А когато се завърнал нейният мъжкар от лов, тя ръмжейки го прегърнала, заразена от любов. И с яростна прилежност, с устни длани и гърди, го научила на нежност, на небе и на звезди. Тъй умесен е човека, цял от слънце и от кал. Казват, че от памти века Бог така ни е създал. Трепем се от колко време все закокала суров, без онази извънземна стара нежност и любов. Озлобени, огладнели, ще я умъртвим съвсем и тогава озверени може да я изядем. Е, Ники, хубаво четеш. Да, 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 ще ти поверя. Аз не обичам артисти да ми четат стихотворенията, но понеже ти не си артист, да, а пък имаш вътре даденост на артист, това наистина никваш това, което четеш, много хубаво го поднасяш. Наистина е така, да. Аз трябва да ти кажа, че към края ли сме? Да. Стига да не се изкушаваш, да останеш и малко след новините в 2. И имаме 3 минути. До новините, да. Да, да прочета едно стихотворение ново. Понеже трябва все пак да отделим новините от... Да, за да, за да няма рязък преход. Предлагам ти след новините в 2. Добре, чудесно. За да
приключим. Добре. Макар, че не би се спи още. Добре. Убеден съм. На едно 18 годишно момче не може да му се спи. Да. Преди милион години там в каменния век съществувал първобитно първобитният човек. Всяка сутрин той отивал за прехраната на лов, знаел само да убива зарад кокала суров. Чакала го в пещерата първобитната жена, той стоварвал и в краката умъртвената храна. Озверели и забати ръфали трупа с тръв, и по бузите космати стичала се топла кръв. Но веднъж от небесата кацнал кораб бял и лек, и пристигнал в пещерата извънземният човек. И жената го приела, а мъжът и бил на лов, и започнала несмела неочаквана любов. Той с извънземни ласки грубата жена покрил, и светът в различни краски пагубно се отсветил. Сливали се в безметежност устни, длани и гърди, той научил я на нежност, на небе и на звезди. Да я вземе той поискал в извънземната страна, ала не поела риска първобитната жена. И с първобитна сила в тази ненадейна нощ тя в сърцето му забила трижди каменния нож. И защото погладняла първобитната жена, мъртвата любов изяла и не чувствала вина. А когато се завърнал нейният пашкар от лов, тя ръмжейки го прегърнала, заразена от любов. И с ярост на прилежност, с устни длани и гърди, го научила на нежност, на небе и на звезди. Тъй омесен е човека цял от слънце и от кал. Казват, че от памти века Бог така ни е създал. Трепем се от колко време все закокала суров, без онази извънземна стара нежност и любов. Точно в два, без 15, сред тълпата на главната улица, аз те чаках на спирката, старомодно увлечен и плах. Три четворки пристигаха и потегляха шумно и мудно, а с четвъртата идваше ти, зачервена от страх. Ни ръка, нито поздрав, ни стоеше на ъгъла мрачна. До когато успея да хвана свободно такси, и се вмъквахме бързо, ти отзад, аз отпред до водажа. Излизахме бързо, из бакшиша му казвах мерси.
По дългите стълби ти на шеста полазат гърба ми. Се изкачвахме с чуждия ключ до тавана познат. Аз затварях веднага пердетата, плътни и тъмни. Изкуствена нощ ти ограждах от дневния свят. И най-после легални, невидими, нетърпеливи. Колективно разтягахме синия скърцащ диван. И така любовта си забранена, измъчена, дива. Усмирявахме тихо под чуждия топъл юрган. Днес в два без 15 пред чинията с хляба превечен. Неочаквано влезе в кухнята и ме смути. Този спомен отдавна обречен, отдавна облечен. В домашна престилка на червени и бели черти. Недялко Йорданов, гост на Нощен хоризонт. Крайно време да чуем и един автор как поднася своите стихове на аудиторията, на тази огромна аудитория, като нощната. Да, стана дума за това, че трябва все пак да прочета и някои стихотворения. И аз ще прочета едно от новите си стихотворения, които са в новата книга. То се казва «Хайде да се влюбим». Защото в това време на омраза си мисля, че е много важно да сме влюбени. Все едно къде, все едно кога, все едно как, все едно с кого, в кого. И това е едно такова стихотворение. Като заглавие ми хареса. Да. Че... Хайде да се влюбим, като в детска жмичка. Крием се, играем своята игричка. Толкова гореща, толкова студена, неосъществима, неосъществена. Хайде да се влюбим, смешно и случайно, много забранено, рисково и тайно. Чуждата квартира, всеки те оглежда, някаква илюзия, никаква надежда. Хайде да се влюбим, тихо, идеално, светско, интернетско, визовиртуално. Вечер пред екрана, в стаята да зъснем, да си пишем глупости и да си умръзнем. Хайде да се влюбим, грубо, неприлично, само сексуално, никак платонично. Аз в теб, ти в мене, плътно и изцяло, не душа в душата, само тяло в тяло. Хайде да се влюбим, просто, като всички, и да ми наготвиш зелеви сърмички, чаша бяло вино, какви са вкусни, и да те целувам с влажни, блажни усни. Хайде да се влюбим, страстно, безпределно, може и взаимно, може по-отделно, сляпо, съдбоносно, истински, страхотно и невероятно, дълго, доживотно. Хайде да се влюбим, погледи да вперим към върха нагоре и да се катерим, мили, остарели, и да го посочим, и като го стигнем, заедно да скочим. Трябва да се влюбим, Бог така ни каза, за да оцелеем в днешната омраза. Иначе в живота всичко ще изгубим. Трябва да се влюбим, трябва да се влюбим. Разкошно, да. Почти го чувам като песен в мое изпълнение. Да, няма музика още. Да. Ще има в най-скоро време, обещавам ти. Няма. В момента сме в такъв много сериозен период заедно с музикант тандем и мисля, че ще можем, ще опитаме нещо, пък... Нямам нищо против да опиташ. Каквото стане. Добре, ами много ти благодаря за това гостуване, заредени с невероятна енергия, поне тук в студиото. Убеден съм, че и слушателите са доволни. Виждам, Темида ни пише от Свищов.
Благодаря за великолепната нощ. Колкото и да е ниско интелигентен човек, не може да не се впечатли от цялото това духовно богатство. Творчеството на Недялко Орданов. Пресълзих се от удоволствие, докато слушах, притейла дъх заедно с майка ми, която не иска и да чува за сън, макар че отдавна трябваше да е в обятията му. Още веднъж благодаря с пожелания за много здраве и късмет. Радвам се, че съм се родила българка и нищо не може да ме уплаши в този живот, докато има такива като Недялко Йорданов. Духовното е преди всичко българи! Така завършва посланието си. Знаеш ли колко се трогнах сега преди малко? Вероятно, вие чухте, но не знам дали слушателите са чули, че звън на GSM. Аз не съм можал да го изключа. Да. И ми беше много интересно кой може да звъни по това време. И се обадих и се оказа много трогателна история. Една възрастна жена от Бургас, приятелка на майка ми, която стояла и слушала през цялото време. Йончето се казва, Йонка. И плачеше на телефона жената, защото човек има такива близки хора. Тя ме знае от дете още. И тя е жива, интересува се и не е могла да се свържи и най-така наивно решила да ми звънне на този телефон. Много ме трогна, защото аз в първи момент се ядосах, като чух, че... Да, да, той мелодично прозвъня. Да. Така че нищо фатално нямаш. Да, и просто и благодарих, че стои, че слуша, че продължава да се спомня за такава жена като майка ми. И аз ти предлагам да поздравим нея с една това песен на финала на гостуването. Да, може би. Знаеш ли, има една песен, която се казва Любов. Тя е 21 номер. Тя е песен за точно за това, което говорихме, че днеска не трябва любов. Да, любовта ще ни помогне да оцелеем като човечество, не само в индивидуален план. Mm-hmm. Благодаря ти още веднъж и на финала на това гостуване не забравяйте 3 април 19 часа зала на НДК. Спектакълът «Сцената е моят дом» с участието на много известни музиканти, артисти и на Недялко Орданов, разбира се. Така че до скоро, до сряда в Националния дворец на културата. Благодаря за тази покана, Ники. Не я приех просто като едно рекламно предаване, така една изповед. Имах нужда да си поговори. Ти си много приятен събеседник. Ти също, благодаря ти. Аз те поканих не толкова заради концерта, защото не си много отдавна не си ми гостувал. Верно е, да. Нощта, но видя и колко много хора пък се зарадваха на тази твоя поява. Така че до нови срещи пак в ефира. Да. Благодаря ти. И сега за Йонка тази песен Любов. Наречена Любов, както и за всички слушатели на Нощен хоризонт. Настъпи време на омраза. О, Господи, не съм готов. И все по-трудно произнасям онази думичка любов. Любов измачка на банкнота, в кесията на паметта, продажна колкото живота и честна колкото смъртта. Любов измачка на банкнота, в кесията на паметта, продажна колкото живота и честна колкото смъртта. Аз като гърбица я нося, по-тежка от кръста Христов. Тя гладна, жадна, гола, боса, тя свята грешница любов. Любов една едничка нота на битието в песента, по-фантастична от живота и по-банална от смъртта. Любов една едничка нота на битието в песента,
фантастична от живота и по-банална от смъртта. Настъпи време на омраза. О, Господи, не съм готов, но помогни ми да запазя нещастно атомче любов. Любов, последната голгота, спасението на света. Любов, по-кратка от живота, любов, по-дълга от смъртта. Любов, последната голгота, спасението на света. Любов, по-кратка от живота, любов, по-дълга от смъртта. Буквално току-що от Европейския център за наблюдение и проследяване на НЛО официално съобщиха, че малко след полунощ е забелязана появата на множество странни обекти в нощното небе над Стария континент – Европа. Цели ескадри от НЛО се наблюдават над Париж, Лондон, Прага, Москва, Киев и Копенхаген. Жителите на тези градове са силно разтревожени от странното явление. И Тартас, Associated Press и Reuters, макар и с доста голяма лаконичност, информират света за тази невиждана до този момент активност на странни светещи обекти. На свой ред представители на Българската уфологична организация ни позвъниха преди малко, за да ни информират, че в момента дори с просто и невъоръжено око ясно се виждат 4 летящи чинии в непосредствена близост до столичната телевизионна кула на Копитото в планината Витоша. Сътрудници на организацията съобщават за НЛО-та над Перник в района на бившия металургичен комбинат Ленин, във Варна непосредствено над морската градина, а така също и в Пловдив над тепето, на което е издигнат паметника на Альоша. Уважаеми слушатели, ако вие на свой ред забележите такива неидентифицирани летящи обекти, позвонете в студиото на добре познатите ви телефони с номера 963 1565 и 93 36 743. Да бъдем утре пак, нека само от своите обична да бъдем.
Имаме връзка с нощен слушател. Добър вечер. Добър вечер. Слушаме. И аз ви слушам вас. Много ви благодаря за прекрасната вечер с Недялко Йорданов. Беше чудесно. А в момента точно аз живея в Банкя и виждам отгоре две летящи над главата си два летящи обекта. Много, много са ми интересни. Честит 1 април, Ники. Да, ами че сте 1 април, ама тук ето сега дойде и нова информация. 1 април си е 1 април, но от достоверен източник знаем, че военно-въздушните сили на България са приведени в повишена бойна готовност. А, чудесно! Заради появилите се, ми не знам колко е чудесно. Вече са забелязани и на други места в България. НЛО-та такива обекти могат да се наблюдават в момента на Тахтопол, Бургас, Тополовград, Ловеч и Велико Търново. Докато очакваме повече и подробни информации за това сензационно събитие, ето ви и нещо любопитно, което се е случило на 5 януари тази година. В базата данни на НАСА, качени на официалния сайт на Американската космическа агенция, изследователи са открили заснет неизвестен обект, много ярък, който оставя след себе си следа в марсианското небе. Освен снимките, има и видео, което също е взето от базата данни, съхранявани на сайта на НАСА. Странното НЛО се е появило по курса на Curiosity на 5 януари 2014 на 504-тия марсиански ден от мисията. Той е заснет точно в 23 часа, 26 минути и 37 секунди от камерата, намираща се в предната част на марсохода. На снимката обектът изглежда като светъл конус. Според привържениците на теорията за съществуване на НЛО, това е безспорно доказателство, че такива обекти има не само на Земята, но и на други планети от Слънчевата система. Според тях, ако обектът беше метеорит или комета, той щеше да се движи само надолу, а следата щеше да е вертикална. Друго доказателство е и това, че на нова снимка, направена на същото място, след 6 минути и 29 секунди, обекта вече го няма. За да не мислите, че ви разказвам първоаприлски истории, погледнете в YouTube или просто пишете в интернет в някои от търсачките за случката на 5 януари 2014 с марсохода, изпратен от НАСА, и ще имате възможността не само да прочетете, но и да видите снимките, серия от снимки, които е направил този робот, който е на планетата Марс. Сега имаме и връзка с слушател. Добър вечер. Ники, добър вечер. Аз тъкмо минах покрай Позитано 20 и отгоре кържа две чинии. Сигурно искат да честитат деня им, 1 април, ден на лъжата, защото всичко, което са обещали, е лъжа. И това е. Да. Не знам тия две чинии, защо па на Позитано 20 са отишли. Еми, явно, значи не само над купитото има. Да. Така излиза. Но всекъде, това е по случай националния празник на БСП. Да, възможно е, възможно е това да е причината. Ето в момента обаче влиза тук една колежка и ми носи и друга новина. От Европейския център за наблюдение и проследяване на НЛО, гореща новина. Освен забелязаните летящи чинии над няколко големи европейски градове, учените от този Евроцентър току-що съобщават и за появата на няколко летящи тенджери, тави и тигани. Честит 1 април!